Плътно до него е Джудович. Сега Йоветич. Скоростна атака на Черна гора. Йоветич има възможност да стреля и го прави. И какъв гол за Черна гора. Стеван Йоветич открива резултата в 9-та минута с един феноменален гол. Удар, който действително просто перфектно, перфектно изпълнение като удар. Но ето тук виждаме, че нашата защита не може така да се подхожда. Никой не го гони, никой не среща. Ако това го наричаме добре, че изоставаме в резултата. Всичко това украсява картината на това, което видяхме през първата част. Според мен и това не е добре, че губим в момента. Със сигурност не е добре. Сега имаме възможност за нещо повече и това е гол! Радостин Кишишев бележи първият си гол за националния отбор в един много, много важен момент. Значи полувремето завърши добре. Докато аз бях помощник треньор на този отбор, това, което той правеше в мачовете на ЦСКА, няма нищо общо с днешната игра, но да се върнем на терена, да видим тази ситуация, в която... Възможно за България и това е гол! Телкински бележи във вратата на Черна гора! Много важен гол на Димитър Телкински! Какво начало на второто полувреме? Изиграхме почти цяло първо полувреме. Около включване на Бербатов успя да влезе в отляво на наказателното поле и да пусне тънък пас, който стигна до Димитър Телкийски. Кишишев бе близо отново до отбелязване на втори негов гол в матча. Вичевич. Всъщност нарушението извърши Иван Фатич. Много хубаво подаване. Корост в зоната, очертана от сцената на Мадона, и сега ще има възможност да се разпише от наказателен удар, гол, който би успокоил вече максимално българския отбор. Няма какво да успокоява, просто решава матча. 3-1. Бербатов отбелязва своя 42-ри гол за националния отбор и е точен за първи път. Беше в този матч, според мен, на двата полюса. През първото полувреме и през второто, когато играеше в Левски, доста често му се налагаше да бъде в тази позиция. Така че, може би, това се оказа така едно добро решение. Великолепна атака! Домовчийски има възможност да стреля и вкарва четвърти гол за България! Каква атака! С едно докосване, с много импровизация! Великолепно нападение за България. Премина през Тилян Петров, Бербатов и Благой Георгиев, за да достигне до Валери Домовчийски. Това, което си говорихме, че трябва да бъдат направени промени, да спреме с тези центрирания, да търсиме хаотичните центрирания.